BTV репортерите научават това, което вие искате да знаете. И ще ви го показват в неделя в 7 вечерта. BTV репортерите. В неделя точно в 7 вечерта. Животът такъв какъвто е. Репортерите идват. Здравейте! Вие сте с BTV репортерите, аз съм Десислава Стоянова. Какво се случва, когато политиката и животът на обикновения човек се сблъскат? Независимо от конкретната ситуация, крайният резултат обикновено е един и същ. Обикновеният човек финишира като заложник на по-висшите политически интереси, които определят правилата. И в такива случаи му остава само едно – да съжалява, че е извадил лошия късмет политиката да се заинтересува от неговия иначе простичък живот и да се надява, че все някак си ще успее да оцелее в решената според по-висшите политически интереси среда. Преди около година няколко хиляди българи, заедно с още няколко хиляди румънци, имаха честта от тях да се заинтересуват голямата британска политика. Тези няколко хиляди души бяха опитали или успели да се възползват от възможностите, които им дава едно споразумение. Това за асоциирането на България и Румъния към Европейския съюз. Или иначе казано, бяха поискали или вече получили така наречените бизнес визи за Великобритания. Сега, година по-късно, тези хора пак са на прицел. Този път заедно с стотици хиляди други чужденци, докато властите в Лондон се заричат да ограничат драстично имиграцията. Как се промениха правилата за българите? Кой спечели и кой загуби след скандала, който разтърси британската политическа сцена? Има ли злоупотреби? Къде и защо? На тези въпроси се опитахме да отговорим с Русина Тушева и операторите Валентин Николов и Добромир Иванов. Мисля, че сме честни хора, българите. И вярно е, че всяко стадо си има черните овце и така нататък, но това са малцинство. Не знам, просто не разбирам. И смятам, че е неправилно това, което правят срещу нас. Това е една витиевата система. Система, в която за хората е много трудно да са сигурни в това какви са правилата и какви са техните права. Ние смятаме, че правилата, по които процедираме, са в хармония с споразумението за асоцииране към Европейската общност. След разследването през миналото лято, юристите на правителството внимателно прегледаха новите правила, за да сме убедени, че те са в съответствие с споразумението. Аз не искам да звуча циничен, обаче просто интервюрат хора да ги отказват. Това е целта. Не е целта, според мене, не е да видят дали човека наистина може да държи бизнес, обаче да търсят начин да му отказват виза. В един момент, обобщавайки нещата, страшно много съжалявах. Толкова много съжалявах, че въобще се амбицирах да кандидатствам и да заминавам, защото първо си изгубих работата, после изгубих страшно много пари, които са невъзвратими. Такси в посолството, пътувания, вадения на бележки. Въобще много пари, много нерви и в крайна сметка за нищо. Сабина подава документи за бизнес виза през октомври 2003 по старите правила. Тогава всичко изглежда постижимо. И тя, като повечето българки, тръгнали за Великобритания, кандидатства с бизнес план за почистване по домовете. Иска да замине заради дъщеря си. Има нужда вече от пари за образованието й. За съжаление, за 12 години съвместен труд с съпруга ми не успяхме да го постигнем тук в България. Имаме много приятели, които живеят в Великобритания и които ни посъветваха, че ще успеем там да съберем, т.е. да събера аз пари за нейното образование. Това е основният мотив, който ме водеше през цялото време. В началото на март я уведомяват, че е одобрена да отида да си вземе паспорта с визата. Сабина напуска работата си в Ямбол и се готви за заминаване. Само че ден преди да тръгне за София, посолството затваря. Избухнал е скандалът, който в продължение на няколко месеца тресе британския политически елит, заради който си отиде министърът на имиграцията Бевърли Хъджис, а нещата за българите с бизнес визи драстично се промениха.
Всяка държава членка ще предостави за установяването на български компании и граждани и за извършването на дейности от български компании и граждани, установени на нейна територия, третиране не по-малко благоприятно от това, което предоставя на собствените си компании и граждани. За целите на това споразумение установяване означава по отношение на граждани правото да предприемат и осъществяват стопански дейности като самостоятелни, ненаети по трудов договор лица и да образуват и ръководят компании, които те ефективно контролират. Осъществяването на самостоятелна дейност и стопанско предприемачество от гражданите не обхващат търсенето и получаването на работа на трудовия пазар на другата страна. Споразумението е в сила от 1995 година. В началото малцина се възползват от него. Един опитва, успява, опитват втори, трети, успяват. Мълвата се разнася и няколко години по-късно всеки желаещ да се установи в Англия българин знае, че най-лесният легален начин да го направи е този – да си изкара бизнес виза. През 2001 молбите, подадени в британското посолство в София, са 23. След 2 години вече са 6659, т.е. 300 пъти повече. Подобно е и положението в Румъния. Паралелно все повече са и хората, които кандидатстват на място в Великобритания. Законът разрешава така наречената промяна на статута. Онези, пристигнали на острова с студентски, посетителски или друг тип визи, имат правото на място да кандидатстват и да получат бизнес виза. Нарояват се и фирмите посредници, които срещу определена такса, понякога достигаща до 1500 паунда, пишат бизнес планове за кандидатите, оформят им документите, а понякога дори ги подават от тяхно име. С времето визите се взимат все по-лесно. Първо, директоратът по имиграция и национализация в един момент е задръстен с молби. Второ, Великобритания на няколко пъти е осъдена в Европейския съд в Люксембург за това, че е отказала бизнес визи на хора, кандидатствали на място. В резултат процедурите са максимално облегчени. Веднъж осъдени за това, че не са дали на някого бизнес виза, те започват да дават масово бизнес визи, което пък също е тяхна грешка. В крайна сметка това е грешка на тяхната външна политика. И когато започват да дават масово бизнес визи, се получава лавинообразния ефект, който българина няма начин да пропусне просто. Където е авантата. Там сме и ние. Това, че хората са възползвали от това нещо, няма как да ги виниш. Всеки търси по-добър живот. Тук живота, поне финансово отношение, е очевидно по-добър, отколкото в България. В края на 2003 и началото на 2004 успеваемостта е над 90%. Тоест почти няма човек, който да е поискал и да не е взел бизнес виза. След това идва скандалът. Наява излизат фактите, че добре заплатени фирми-консултанти са снабдявали стотици кандидати с идентични бизнес планове, че визи са получавали хора, нямащи понятие какво пише в плановете им или без никакъв опит в сферата, в която кандидатстват, че са представени фалшиви документи. И всичко това системата го е допускала. Историята ескалира до гигантски политически скандал. Следва разследване. А след това идват новите правила, свръхзатягането на режима и отказите. Правила като тези в споразумението винаги подлежат на интерпретация. Има определени критерии, на които човек трябва да отговаря, за да дойде в Великобритания. От чиновника зависи дали ще прилага тези критерии по-хлабаво или по-строго. И може би сега в съзнанието си тези чиновници усещат политически натиск да интерпретират правилата по-строго, отколкото в миналото. Интересното е, че именно в този ден, в който аз трябваше да се взема паспорта с вече поставената виза, точно в този ден гръмна скандала. Това беше 30 март, никога няма да го забравя. В онзи 30 март Янко спокойно изчаква при свой приятел в София да дойде часът, в който трябва да отиде да си вземе паспорта. Случайно чува по новините, че е избухнал скандал около бизнес визите. И тогава аз сам си казах, благодаря ти Господи, че си толкова милостив към мене, защото на мен така или иначе вече ме е ударена виза. И дори ни най-малко не ми е минало през главата мисълта, че аз вече попадам под удара на съдбата и аз примерно ще бъда един от тези хиляди хора, които последствие няма да могат да заминат. Паспортите на Янко и на Сабина с положените в тях визи престояват в британското посолство близо 6 месеца. В края на краищата и на двамата се налага да се явят на интервю по новите правила. И двамата получават откази. Интервюто ми беше на 30 октомври и се оказа, че бизнес визата ми е анулирана на 11 октомври. Значи близо 20 дена
преди самото интервю. Много съм разочарована от отношението на изпитващия офицер по време на интервюто. Крайно разочарована останах по начина, по който той ми каза: а вие сигурна ли сте, че няма да откраднете от къщата неща, след като са ви дали ключа? Как ще ви имат доверие? Представете ли си? Това беше за мен абсолютно обида. Че никой не може да ме обвинява, че съм крадец. Защото вече съм на 31 години и никой не ме е обвинил в България в нещо подобно. Тези хора, които интервюрат, са психологически подготвени. Те просто задават такива въпроси, които объркват клиента. Клиентът така и нестабилен. Колко струва хляба тук, с какъв транспорт се придвижвате от Северен Лондон до Източен, трябва да знаеш неща, които ти никога не си виждал. Валентина също е кандидатствала с бизнес план за домашно почистване. В България е завършила биотехнологии и право, но работа не може да си намери. Затова и в момента се занимава с чистене. Бизнес виза ѝ е отказана. Вас това на какво основание ви отказа? Основно, че нямам препоръки от английски работодатели. Средствата, които съм представила, не са били достатъчни. И в България съм нямала открита, не съм едноличен търговец в България и следователно нямам опит за това. Де факто това не беше интервю. Трябваше да се отговаря на въпроси с да и не. Специално към мене това беше направено като забележка. Не ти дават възможност да защитиш тезата си, теорията, бизнес плана си, това за което кандидатстваш. Ако се опиташ да обясниш по някакъв начин малко по-обширно, просто се правеше забележка, вдигаха се ръце, хвърляха се листи и така. Аз просто не съм очаквала, че може човек да се държи по този начин. Аз имах чувството, че съм най-големия престъпник, само с белезници, къде не са ме вкарали там. Така се държаха с мен. Много внимателно разглеждаме всички оплаквания, които постъпват. Аз съм удовлетворен, че служителите във визовия отдел провеждат интервютата както трябва, в съответствие с правилата и с установените процедури. Нашите служители са опитни, с много висока подготовка. В този момент има ли оплакване, което да сте преценили като основателно? Не, до сега не. Когато молбата на някого е отхвърлена, е съвсем разбираемо той да е разочарован. По време на интервюто се задават въпроси с цел да се провери доколко кандидатът има или не истинско намерение да установи собствен бизнес в Великобритания и дали има нужните способности, за да бъде този бизнес успешен. Вярно е, че имаше пропуски в имиграционната им политика. Всеки го знае. Защото аз лично познавам хора, които с нечисто съдебно минало успяха да заминат. Нормално е да има някаква спирачка за тези хора. Напълно е нормално. Но за тези, които искат съвсем честно да работят и не са отишли нито за да крадат, нито за да вършат някакви далавери, ние кандидатстваме и искаме да бъдем съвсем легално и нормално там. Има страшно много недоразумения в отказа, който ми дадоха. В едно от тях се казва, че 3500 лири са недостатъчни за живеене в Великобритания, камо ли за установяване на бизнес. Ови, аз съм съгласна, може би е така, ще се съглася, но в интерес на истината аз предоставям 2800 лири по моя сметка, лично мои, а на мен ми отказват за 3500. При Янко абсурдът е с обратен знак. Той е декларирал, че разполага с 9000 евро, които в отказа му са записани като равняващи се на 3214 паунда. Не можах само нищо да разбера. Нашия лев ли се дигна или евро попадна през тия последните 2 месеца, защото се получава, че 9000 евро са преравнени в 9000 лева, а фактически 9000 евро са 6400 паунда. За последните 4 месеца на миналата година бизнес визи са получили 204 кандидати. Отказите са 1439, т.е. близо 88% са върнати. След въвеждането на новите правила, липсата на достатъчно средства е една от най-честите причини за отказ. От септември миналата година, освен банкова референция, от кандидатите се изисква и извлечение от банковата им сметка за последните 6 месеца.
Другите аргументи, с които редовно се постановяват откази, са, че бизнес плановете не са реалистични, че кандидатите не са достатъчно добре подготвени, че няма да започнат собствен бизнес и да изкарват от него достатъчно, за да се издържат без да прибягват до социални помощи. По тези причини е отказано и на Ивайло. Той кандидатства с бизнес план за дърводелец. Много нагло, много арогантно държание от страна на интервюиращия. Задаваше ми въпроси, примерно откъде аз съм получил информация, че мога да развия собствен бизнес, малък и след това се разрасне. Аз му казах от интернет, от сайтовете. Кажи ми, кои са те? Те са най-малко 10, между 10 и 15. Аз казвам, не мога да си ги спотна, трябва да проверя. Не може. Ивайло е един от немногото българи, възползвали се от правото си да обжалва постановения му отказ. В следващите седмици се очакват съдебните решения по първите заведени от българи дела. Аз мисля, че единственият начин, който можем да убедим UK Visas, че те не използват правилното тълкуване на закона, е да спечелим делата, за които сме обжалвали. Просто, ако беше наистина, ако бях се явил половин година преди това, нямаше да има никакви проблеми, сигурно. 100% съм сигурен. Това не е нашата грешка, но къде пък да знам? Аз мога да знам, не съм пророк. Ти отиваш, за да ти бъде помогнато да започнеш да работиш и да осъществяваш идеи, които имаш бизнес идеи. А не да те кара да унижава за това, че искаш да започнеш бизнес. Бизнесът започва от нула. През последните няколко месеца прегледахме около 20-30 случая и ни се струва, че липсва ясна система. Случаи, които се идентифицират на точка на фактите, кандидатите с подобни бизнес намерения или с приблизително еднакъв капитал се решават по коренно различен начин. В няколко случая има одобрение, но в повечето отказ. Трябва да помним, че една от членовете на асоциация агримента казва, и много е изрично, че не трябва да има дискриминация. И това какво означава? Това означава, че ако един англичанин може да използва 100 лири да започне бизнес като чистач, една българка трябва да е позволено с същите пари, ако може да докаже, че няма да разчита на това социална помощ. Той ми казва, че ти там как ще живееш. Аз там, примерно имам, казах ви, 7800. На мене ми трябва за първоначално за инструменти, за оборудване, за примерно някаква кола, за квартира, за проучване. Някъде си спомням, че бяха около 5000. Значи остават ми 3000. И половин година младък, значи мога да живея там 5 месеца. Без нищо да правя. Но това си мои пари. Значи и сега мога да кажа. Те си седят в банката, значи, защото голяма част процедират, когато се искат повече пари, вземат от мене, вземат от вас, вземат от господина, от приятели и така нататък, от познати. Карват ги за един месец и ги изтеглят. Просто да докажат, че имат повече пари, които ги няма. Моите си моите. Фирмите, които предлагат посредничеството си на кандидатите за бизнес визи, са десетки. Има български, има английски. Преди скандала бизнесът им просперира. Всичко става сравнително бързо и лесно. И клиентелата се множи. Някои агенти, не всички, са обещавали на кандидатите, че ако ползват техните услуги, ако им платят много пари, това ще доведе до издаване на виза. Една от причините да спрем временно издаването на визи беше за да гарантираме, че молбите се разглеждат както трябва, така, че да бъде елиминиран този риск. В някои случаи сме забелязвали най-меко казано риск от това кандидатите да бъдат използвани. В един-два случая имаше данни за престъпление и ние информирахме българските власти. Екипът ни реши да провери какво точно предлагат към този момент посредниците. Активните сред тях са доста по-малко в сравнение с преди година. С затягането на режима бизнесът се е свил. Рискът да те върнат вече е огромен и клиентелата логично е намаляла. Фиктивен клиент посети офисите на няколко консултантски фирми. На повечето места му бяха изредени новите условия и му бе обяснено, че трябва добре да си направи сметката дали отговаря на изискванията, преди да тръгне да подава документи. В последната фирма, посетена от фиктивния клиент, асортиментът на услугата се оказа по-широк. Цената на услугата, която се предлага на светло, е 900 лева. Срещу тях клиентът получава бизнес план, маркетингово проучване, помага му се за препоръките, които трябва да събере.
Фиктивният клиент обяснява как навсякъде досега са му казали, че няма смисъл да се пробва за бизнес виза, защото няма шанс. Тук отговорът е окуражаващ. Принципно за това дали има смисъл или няма. Значи октомври месец ние се бяхме отчаяли, защото така консулството започна много здраво на практика, нали, говоря реалистично, да къса хора с перфектни документи, с перфектни неща, нали, няма да го крие, защото ние и по BTV сме го казвали. Но от месец ноември клиентите ни вземат визит, нали, защото ние направихме една пресконференция, така малко чисто гледали. И от тогава, минавайки на интервютата, нашите клиенти поне взимат визи. След като е изрекламирал услугите си, консултантът предлага изпитаната схема – бизнес план за почистване или гледане на деца, въпреки че клиентът е дошъл с съвсем различни идеи за трудовото си битие в Великобритания. В принцип аз смятам, че ако всички документи ви направим изрядно, те така ще бъдат и нашия бизнес курс, който е 5 часа без прекъсване, т.е. един цял ден, на практика ще ви даде реален шанс. Но трябва да се съгласите на това, че документите ви ще бъдат всичко, няма да е реалистично, просто всичко ще бъде направено, завъртяно така, че да получите виза. Пък вече дали ще го вършите там, това е ваша работа. Аз би ви препоръчал да го вършите, защото ще може да ви помогне в тази сфера и ще може наистина да го вършите. По най-щекотливата тема, банковите референции, които са задължително условие при кандидатстването, консултантът също е отзивчив. Клиентът обяснява, че повече от 2000 лири не може да събере. Малко се. Това беше окей миналата година. Сега в момента, ако имате по-малко от 3-4, дори 3 са малко, но 3-4 хиляди пауndi при положение, че имате... Няма някакъв вариант да... Имаме вариант, не ние директно, друга фирма, която може да ви вкара средства, да ви отвори нова сметка на вашия име, да ви вкара средства, да извади банкова референция и да ви помогне с това нещо. То не е нещо фалшиво, съвсем легално е. Тоест, нали, отваря си сметка на ваше име, вкарват ви си парите в сметката, извадя се банковата референция, след което сметката ви остава открита там с някаква минимална. Има ли значение къде ще... Не, това няма никакво значение. Отваря се в друг град, няма да е в София. Нали. А пък другото, което може да направим е нали, да ви извадим сертификат нали, от учебен център, че сте завършили, защото все пак не може да е без нищо. В тази сфера, примерно курс за камерерка, с задна дата и така нататък. Нали. Значи, ако е за нормалната стандартната сума, която може да ви помогне с банкова референция до около 3-4 хиляди паунда, пък може и за 5 и за 6, нали, да се опитаме, таксата е 250 лева, нали, което се заплаща. За съжаление, защото това е което те искат, а за сертификата е 80 лева. На български език той ще ви остава за вас. Значи, това е което трябва да заплатите допълнително, освен нашата такса. Можем да ви предложим вариант, в който аз да присъствам на интервюто като ваш преводач и ваш представител и да ви взема интервюто, нали? Но трябва все пак да има някакво участие от ваша страна, като това обаче ще натовари услугата ни с 100 лева, просто за да ви покрие пътните разходи и престоя на лита. Какво ни обясни консултантът за специфичните услуги, които предлага, ще разберете в следващото издание на BTV Репортерите. Следващата неделя ще ви разкажем и за българите, които работят с бизнес визи в Великобритания и за шансовете им да се задържат там. А сега останете с програмата на BTV, в която е ред на новините. BTV Репортерите научават това, което вие искате да знаете. И ще ви го показват в неделя в 7 вечерта.
BTV репортерите. В неделя точно в 7 вечерта. Животът такъв какъвто е. Репортерите идват. Да научават това, което вие искате да знаете. И ще ви го показват в неделя в 7 вечерта. BTV репортерите. В неделя точно в 7 вечерта. Животът такъв какъвто е. Репортерите идват. Здравейте! Вие сте с BTV репортерите, а аз съм Десислава Стоянова. В предишното издание на BTV репортерите ви разказахме откъде тръгна скандалът с бизнес визите за Великобритания, за това как от над 90% на одобрените падна на 12%, за недоволството и обидата на кандидатите с откази и убедеността на британското посолство, че всичко е в съответствие с споразумението за асоцииране към Европейската общност. Показахме ви и какво установи проверката ни в една от консултантските фирми, предлагащи услуги на кандидатите за бизнес визи. В принцип аз смятам, че ако всички документи ви направим изрядно, те така ще бъдат и нашия бизнес курс, който е 5 часа без прекъсване, т.е. един цял ден, на практика ще ви даде реален шанс. Но трябва да се съгласите на това, че документите ви ще бъдат всичко, няма да е реалистично, просто всичко ще бъде направено, завъртяно така, че да получите виза. Пък вече дали ще го вършите там, това е ваша работа. Аз бих ви препоръчал да го вършите, защото ще може да ви помогне в тази сфера и ще може наистина да го вършите. И другото нещо е банкова референция, за която говорихме, нали? Която ние може да ви помогнем. Това се плаща пак отделно, нали, естествено. То не е нещо фалшиво, съвсем легално е. Тоест, нали, отваря си сметка на ваше име, вкарват ви си парите в сметката, извадя се банковата референция, след което сметката ви остава открита там с някаква минимална. Има ли значение къде ще... Не, това няма никакво значение. Отваря се в друг град, няма да е в София, нали. А пък другото, което може да направим е нали, да ви извадим сертификат, нали, от учебен център, че сте завършили, защото все пак не може да е без нищо. В тази сфера, примерно курс за камериерка с задна дата и така нататък. Нали. Значи, ако е за нормалната стандартната сума, която може да ви помогне с банкова референция до около 3-4 хиляди паунда, пък може и за 5 и за 6, нали, да се опитаме, таксата е 250 лева, нали, която се заплаща. За съжаление, защото това е, което те искат, а за сертификата е 80 лева. Това е, което трябва да заплатите допълнително, освен нашата такса. Днес ще видите каква беше реакцията на собственика на фирмата, когато попитахме за специалните услуги, които предлага. Ще се опитаме да ви разкажем и за това как живеят българите с бизнес визи в Великобритания, сега, когато малко преди изборите на острова, правителството се заканва да затегне режима по отношение на имигрантите. За това какво чака българите според новите правила, по които ще се решават дали заслужават да останат в страната или не. За това ще има ли депортации и защо. Не, това не е вярно. И как не е вярно? Не е вярно, естествено. Това е първата реакция. Впоследствие консултантът обяснява, че всъщност няма нищо толкова нередно в услугата, за която посредничи и че само помага на клиентите. Не го правим ние директно, а даваме възможност да се свържат с някой, който може да им помогне. И кой е този някой? Това вече не мога да го кажа. И на практика това не са ни реални банкови референции, това са си пари в тяхна сметка, които са си вкарали. Да, но те реално не са тяхна собственост, съответно те не разполагат с тях и ги нямат, за да започнат бизнеса си или да се издържат в Англия. Щом са в тяхна сметка, означава, че са тяхна собственост, не е ли така? За 2 дни, примерно. Не знам, аз не мога да знам дали са за 2 дни, това вече аз не мога да го кажа. Аз не знам за колко време ползват тези пари те.
Това вече се оговорка между тях и човека, който им вади референцията, който им дава парите по-точно. Аз не виждам какво толкова страшно сме направили, при положение, че хората отиват там, за да работят по бизнес дейността. Финалният аргумент на консултанта е, че откакто е въведено изискването за 6-месечно банково извлечение, практически е ликвидирана възможността за заобикаляне на системата. Дали е така, знаят само онези, които са си платили таксата от 250 лева, влезли са във връзка с другия човек и са наясно докъде всъщност се разпростира услугата. Ние сме дошли тук, за да работим и да изкараме пари повечето и нямаме право на помощ. Просто ние нямаме друг избор. Ти, ако не работиш, ще трябва да се прибереш в България. Атанас е в Англия от 5 години. Като много други българи, първо идва на студентска бригада. След това си сменя статута и взима бизнес виза. Просто тук човек може да постигне много повече и дори да е никой. И това, което ми харесва. Не ти трябват връзки, не ти трябва да имаш пари. Просто ако си кадърен, ако ти се работи и успяваш да се доказваш, ти можеш да успееш, както смятам, че и аз съм успял за толкова време. Малко и жилище, и кола, и семейство, всичко това. Докато в България самото започване на работа е много трудно. Атанас работи като електротехник. Докарва си средно по около 500 лири на седмица. За 5 години, през които са в Лондон, с жена му Милена действително са се устроили. Купили са си жилище срещу ипотека, дори планират да го сменят с някое по-просторно. Милена също е с бизнес виза. В момента си стои вкъщи, за да гледа 2-годишния Виктор. Хлапето е родено в Ирландия. Съвсем умишлено. Ако се беше родил тук, той ще вземе български паспорт. Ние сме се предали, нали? Смисъл, решили сме, че това е. Тук ще си живеем, в България, нали, някакси няма бъдеще за нас. И в един момент се да вземем български паспорт. Нали, така ли, че един ден ще го вземем сигурно, нали? Но решихме, че не искаме сега да му го вземем, искаме да вземем някакъв, нали, ирландски паспорт. Преди да роди, Милена е работила като чистачка. Дойдох в Лондон, в началото си търсих работа, нали, всички казваха, трябва да почнеш да чистиш. Някакси българите това са такава на менталитет, чистенето не е хубава работа. И не ми харесваше самата идея. Аз в България съм работила в магазин. Постепенно свиква и с идеята, и с работата. И реших, че не е толкова лошо, нали? Не е гнусна работа. Горе-долу 2 години изкарах така. Имах по 10 на 12 клиента на седмица. Това означава, че всеки ден си имаш по 2 къщи, понякога по 3, в събота една. Това е постоянно чистиш. И колко пари изкарваш така? Около 200-250 съм се докарвала на седмица, което е добре за чистачка. Чистенето и строителството. Това са двете сфери, в които най-често се изявяват българите с бизнес визи в Великобритания. Първата е почти запазена територия на жените, втората на мъжете. За всички с бизнес визи в Англия ключовата дума е self-employed. Забраната да се работи като наемен работник е изрична. Нарушаването и в случай, че бъде засечено от властите, е достатъчно условие за екстрадиране от страната. По силата на статута си, българите са задължени сами да си намират работа, сами да си плащат данъците и осигуровките. Възможностите са две. Или да се договарят директно с клиенти за извършването на определена услуга, или да работят като подизпълнители за други компании. По ваше впечатление, каква част от хората, които са дошли с този статут, реално го спазват и реално са self-employed? Значи нещата как стоят тук, като дойде българин от България, той по принцип 90% не знае език. И за него най-важните две неща са квартира и работа. Значи квартирите са много скъпи, това означава, че той трябва да започне работа колко се може по-скоро. Значи българин не започва когато и да е работа. Няма значение employed ли е self-employed. Значи това нещо идва от това, че първо от това, че те не разбират какво е self-employed и не правят никакви разграничения какво е employed и self-employed. По принцип, по-голяма част от тях, нали, без да осъзнаят, те попадат в средата на емплоймента и след което вече като дойде реда да се прави примерно счетоводството края на годината и те са дошли в счетоводната фирма, както е нашата фирма примерно.
И те осъзнават, че през цялото време са били employed. И оттам нататък вече нещата стават много трудни. Нещата стават трудни до толкова, че за да си попълнят годишната данъчна декларация и да са изрядни пред властите, самоосигуряващите се трябва да разполагат с фактури за извършената от тях дейност. Според запознати, понякога се случва всички документи да бъдат създавани в края на годината само и единствено за целите на данъчната декларация. Някои, работили като наемни работници, дори изпадат в положението да плащат данъци по 2 пъти. Само и само да защитят статута си. Естествено, че държавата ще предпочете да плащаш 2 пъти данък. Един път като човек нает, да му бъдат удържани данъци и осигуровки, и втори път като едноличен търговец допълнително да плати 2 пъти. Ако някой българин работи не като employee, това е и негова грешка и на работодателя. Просто всеки работодател е държен да ти иска да види какъв сте статута. И ако някъде има вратичка и българин е успял да хване работа, самия работодател и той е виновен, защото някой път и те го правят, за да спестят пари, за да ти плащат по-малко. Голяма част от българите все пак си спазват бизнеса. Спазват го и работят това, за което им е дадена визата, с малки изключения. Борят се с всички спънки, които им дават тази виза. Това, че нямат право да ползват никакви социални помощи, това, че дори детски надбавки не им се плащат, това, че имат право да вършат само единствено това, за което са кандидатствали по бизнес план. Всеки знае, че не го ли спазва, ще си има проблемите, които неминуемо могат да го изпратят обратно в България. Магдалена е на 50 години. От година и няколко месеца чисти къщи в Лондон. И е доволна. Но всички, които работят тук, знаят, че е много трудно, защото първата година или първите 6 или 7 месеца ние стартираме. Имаме документи, които трябва да се направят. Това са национално иншуренс номер, всичко е свързано с пари. И счетоводство се приключва. Но реално имаме ли работа, живота е добър. Лесно ли си намираш работа? С агенция. Всичко става с агенция. Регистрирана съм към една агенция. Обаждам се, например, сутрин и те знаят кога имам свободни дни или ме търсят. През другото време имам и мои къщи, които казвам, че са мои, защото аз съм си ги намерила с мои визитки. Когато сама си е намерила клиентите, Магдалена взима по 7-8 лири на час. Когато минава през посредническата агенция, получава по 6 паунда. Останалите 3 са за агенцията. Отделно жената е напълно зависима от посредници в отношенията си с властите. Тя почти не говори английски, не познава особено добре и изискванията. Така че изцяло разчита на счетоводната компания или на адвоката, когато се стигне до оформяне на документи. Срещу съответните такси, разбира се. Тарифата за приключване на финансова година и попълване на данъчна декларация, например, е около 150 лири. Мотивът на Красимир да е в Великобритания е същият като на повечето българи, които са там. Не е намерил начина да се реализира в България. Сега изкарва по 2000-2500 лири на месец, като дърводелец. В началото и той е работил предимно през агенции. В продължение на повече от година, може би година и 2-3 месеца, съм работил по този начин. Сега мога да кажа, че имаме тим така от различни специалисти и се наемаме сами обектите, което всъщност като приходи идва по-добре. Работа се намира с препоръки. Като работиш на един обект, щом те харесат, оттам те препоръчват и това е. И за сега съм доволен. Общо взето е добре. Добре, как реши да дойдеш? Как така ме принуди живота. Дъщеря ми е студентка и реших, че в България не мога да я помогна по никакъв начин, затова дойдох тук. Бизнесмен. В момента Димо, Красимир, Магдалена и още стотици българи чакат да бъде решен статутът им. Визите им са изтекли и въпросът е ще им издадат ли нови.
След избухването на скандала през март миналата година, британското вътрешно министерство спря разглеждането на всички молби за подновяване на бизнес визи. И така 10 месеца. Веднъж сме оставили родината си, дошли сме тук, за да може да припечелим нещо, да може всички да са добре. Но това изчакване води така до голямо напрежение. Все пак, крайна сметка, ние попаднахме в политически скандал. Аз не можа да разбера защо ние трябва да страдаме от това, че една година те имат вътрешен проблем и трябва да спират хората да се развиват. Значи, не решаване на статута на един малък бизнес, т.е. визов, дали той е днеска тука или трябва да с багажа да е готов на вратата и да се тръгва, го прави неконкурентен. Няма значение дали е в строителство, дали е в какъвто и да е бизнес. В края на дългото чакане, през януари, Вътрешното министерство в Лондон публикува нови, по-строги правила, по които ще се разглеждат молбите за удължаване. Кандидатите ще трябва да представят фактури за закупени материали, за извършени услуги, за сключени застраховки, договори за наем на помещение или оборудване за целия период на пребиваването си в Великобритания, за да докажат, че реално развиват собствен бизнес. Отделно си стои изискването бизнесът им да е достатъчно печеливш, за да могат да се издържат с изкараното от него. Новите изисквания ще важат с задна дата за всички. Много от хората не отговарят. И какво става? И, за съжаление, ще има откази. Това е от момента, който притеснява и мен и повечето българи, тъй като особено когато от България ти си не губиш чак толкова. Много хора, нали, пак вземат пари на заем или продават нещо, но тук, когато си живял доста време, имаш и някакви, вложил си пари за образование, било и за други неща. И в един момент, ако трябва всичко това да го зарежеш, което си постигнал и да се пребереш в България, е много по-тежко. Просто, особено както ние 5 години вече си тук, ти просто си свикнал с този начин на живот. За да добави към притесненията на българите, преди няколко седмици в разгара на предизборната кампания на острова, правителството излезе с цялостна стратегия за ограничаване притока на имигранти. Документът предвижда всички ниско квалифицирани работници да напуснат страната след изтичането на визите им. Занапред да се прилага толкова система при подбора на имигранти, а право на постоянно пребиваване да се получава чак след минимум 5 години легален престой в страната и то след изпит по английски. Предвижда се и по-активно депортиране на нелегално пребиваващите. Без стратегията минимум около 1000 и най-вероятно ще бъдат депортирани от Великобритания през следващите месеци. Толкова по статистика на Вътрешното министерство са българите пристигнали на острова с туристически, студентски или друг тип неработни визи и на място подали документи за бизнес визи. След скандала от миналия март, британските власти обявиха, че занапред промяна на статута ще се допуска само при изключително стриктно спазване на изискванията. Неофициално обаче признават, че всички кандидатствани на място най-вероятно ще получат откази и ще трябва да се върнат в България. Доброволно или принудително. 10 кандидати вече са депортирани. Обикновено всичко започва с покана за интервю. Когато кандидатът се яви, се оказва, че всъщност молбата му вече е отхвърлена и му предстои екстрадиране. Човекът престоява от 1 до няколко дни затворен и след това го натоварват на самолета за България, без дори да е успял да си събере багажа. В края на декември Живко получава писмо с покана за интервю. И той кандидатства за промяна на статута. До момента, в който получава писмото, никой не го е информирал каква е съдбата на молбата му. Поразпитва насам натам и разбира, че който се е отзовал на покана за интервю, не се е върнал. Реших, че няма да стане. Те да ме средят, по-добре аз да се отида. В събота се тръгваха сутринта познати приятели за България с коли и може да се прибера с тях. За да замина обаче, трябва да си вземе паспорт. След дълго звънене по телефоните установява, че паспортът му е в поделение на Вътрешното министерство, което се намира непосредствено до летището. И тогава тя ми каза, да, паспорта ви е в нашия клон, в Хъслоу, но не е в нашия отдел. Паспорта ви е в депортейшн центъра, който е на 3-ти етаж. Ако дойдете, направо търсете там, за да успеете до 5:30 на милион. Мен въпросът не беше, ще успея до 5 часа да го взема, за да пътувам. Служителката дори му казват да не се притеснява, че колегите в депортационния център ще го изчакат 15 на минути в случай, че закъснее. И тогава беше пределно ясно, че кой съм аз, кой си от България, който ще си иска паспорта и ще остане някой в 5 часа, в петък, в Лондон,
Да чака един българин, който тук не казвам, че не ги смятат за нищо, но емигрантите, независимо дали са икономически или политически, не гледат добро око на тях. Да ме изчака да се взема паспорта, да се прибира в родината. Това е абсурд. Пределно ясно ми беше каква ще бъде процедурата. Тоест, какво, че ще те изчакат да се появиш, за да те приберат, така ли? Там е мястото, където ги задържат и ги качат на самолетите след това. В края на кращата Живко не отива. Вместо това праща писмо до Вътрешното министерство, че иска да му върнат паспорта, за да си замине. Вместо отговор получава втора покана за интервю. Аз ще се прибера така или иначе. Тук до месец, до два ще се прибера. Но няма да стане по тяхния начин. Предпочитам да отида, да си платя глоби, ще се мъча. Загубям паспорт ли, какво, що, да си платя, да си изкарам по саван, но да се прибера като бял човек. Нито съм някакъв престъпник, нито с нещо съм нарушил закона. Идвам тук, на никой не чежа, сам се варя парите, даже им плащам и то прекалено много им плащам за това, което получавам. Още по-шокиращ и доста по-директен сблъсък с английските власти е имал Борис. След като свършва студентската бригада, за която е пристигнал в Великобритания, 24-годишният студент в Националната спортна академия кандидатства за бизнес виза. От няколко месеца чака отговор, когато един ден в средата на януари се чука на вратата. Отвън стои цивилен мъж. При което аз отварям вратата и той се нафърля върху мене. Това става за 1-2 секунди. Аз реагирах по такъв начин, мислих, че е престъпник и реших да защита дома и хората, които са в него и себе си. При което аз го избутам и го изхвърлям навънка и за няма и 2-3 секунди с всичко това се нафърлят хора върху мене и почват зверски да ме налагат кой откъдето може. След доста ожесточена схватка, Борис все пак е повален на земята и закопчан с белезници. Чак тогава, разказва той, мъжете се легитимират като полицаи и му искат документите. Не можах да се легитимирам аз, защото нямам нито паспорт, нито всичко ми е в хоум офис. Аз кандидат съм за виза. Нормално. Давам си имената. В станцията съобщава, че става въпрос за някакъв англичанин с английско име, с такова. Просто визуално съм приличал на този човек. Само че докато бъде установено, че става въпрос само за прилика между издирвани от полицията и Борис, българинът вече е пострадал. Тук това всичко ми беше схванато от самия удар. Не съм спал цяло денонощие от болки. Полицайите се извиняват и си заминават, а Борис решава, че всичко е приключило. Само че не се оказва така. След няколко дни се появяват отново и го карат в районното. Разпитват го, взимат му отпечатъци, ДНК проба. Явно продължават да го смятат за търсения от тях престъпник, допуска Борис. Накрая го уведомяват, че молбата му за виза е отхвърлена още на 18 декември, което означава, че от този момент нататък той пребивава нелегално във Великобритания и съответно подлежи на екстрадиране. Странното е, че отказът, който му връчват, е с дата 24 януари. Не съм престъпник, не съм се укрил, посочил съм адреса, хората ме намират на този адрес по всяко време. Изпълнявам тяхната програма, че в момента не работа. Нали? Издържам се с парите, които съм бил от студентската бригада, съм си ги спестил. Всичко ми е законно. Защо? Това ли трябва да бъде начина да бъда аз екстрадиран? Сега Борис обжалва. Докато чака решението на съда, ще трябва всеки месец да се разписва в полицията. Те с нас просто се, как да ви кажа, не мога да кажа думата, че се подиграват, но българите тук сме за тях, макар че ние си плащаме данъците на тая държава, абсолютно всичко, законно сме тук, но що не обичат, не мога да кажа. Не знам защо се заяждат. Те просто мислят, че се заяждат с нас, нали? При мен няма някаква такава реална причина. Те имат нужда от нас. Нали, ние вършим някои работи, които примерно никой няма тръгне да им върши, като чистенето. Няма да тръгнат англичани, че си чистят. Те си наемат такива като нас да им чистят. Това е положението. Миграцията е толкова гореща политическа тема, че дори иначе ясните административни правила са обект на политически натиск в една или друга посока. Това е тъжното положение, в което се намираме. Лошото е, че Министерството на външните работи по никакъв начин за тези месеци от края на март до сега не ни защитиха по абсолютно никакъв начин. Не казаха абсолютно нищо. Не се заинтересуваха въобще от този проблем. Но в края на краищата ние също сме българи
и имаме нужда някой да ни защити. И ако няма кой да ни защити в собствената ни държава, не виждам как те ще имат уважение към нас. Бъдете с BTV репортерите и другата неделя. А сега в програмата на BTV е ред на новините. BTV репортерите научават това, което вие искате да знаете. И ще ви го показват в неделя в 7 вечерта. BTV репортерите. В неделя точно